В днешното забързано ежедневие по-голяма част от времето си прекарваме в работа. Стремим се да изкарваме повече пари, за да може да си позволим по-хубава кола, по-хубави почивки или просто да живеем в по-голямо жилище. Много често се фокусираме върху изкарването на парите, без да се замисляме, че това как ги управляваме е много по-важно. Но как можем да планираме финансите си, така че да сме подготвени за всяко едно събитие и в същото време да не се ограничаваме? Всъщност, отговорът е много прост и той се крие в правилното планиране и това да си изградим личен финансов план. Тук веднага ви изникват няколко въпроса. Какво е това финансов план? Как да си изградя финансов план, който да е съобразен с моите цели? Ако пък вече имам такъв план, то как да се придвижа по-бързо към финансовата независимост? Кои са правилните финансови инструменти, които трябва да подбера спрямо моите цели? И в този свят на безкрайно количество информация, как да се ориентирам, кое е правилно и кое не? Отговорът на всички тези и много други въпроси ще откриете в менторската програма на Together Academy. Тя е създадена с цел да ви помогне да изградите вашия личен финансов план и да го приложите на практика, както и да ви даде възможност за експоненциално развитие постоянно. Менторската програма е разделена на две нива. Първото ниво цели да ви помогне да изградите вашия личен финансов план от нулата. В него ще намерите видеа за това как да създадете вашия личен финансов план и как да подберете правилните финансови инструменти за постигането на вашите цели. Първата общност в България за управление на лични финанси в Discord. Ежеседмични групови срещи. Ежеседмични анализи на книги. Личен консултант в програмата, който да съпътства процеса. Ниво второ цели да ви даде възможност за експоненциално развитие и максимално бързо достигане до вашите финансови цели, като то включва всичко от ниво първо, както и видеа само за ниво второ с детайлно навлизане в различните финансови инструменти за по-бързо развитие. Ежеседмични дискусии на актуални финансови и икономически теми с Ивелин Михайлов и Пламен Кънчев. Общност в Discord за ниво второ, както и достъп и анализ до ограничени частни инвестиционни възможности. Не чакайте, а поемете в свои ръце вашето финансово бъдеще. Изберете вашето ниво и ви очакваме!